Добре дошли хора в този клип. В този клип ще играем Hearts of Iron Kaiser Redux. Ще играем като България. В този клип няма да играем по нормалния път, а ще играем специално. Ще махнем цар Фердинанд и ще съединим южните славяни под българското знаме. Значи българска Югославия. Така започваме с 22 дивизии. Това е добре. Охо! Блек Мандай пристигнал в Берлин. Майче, някой тук прави малко шегички сега. Айде. Така и сега трябва да си променим грешките. Позаря се Белград все пак. Не. Германия иска да ни помогне, но България не ни трябва помощ. Не, губим войната. И сега ще помолим сърбите за мир. Сега сме в мир. Имаме 48 войски. Така. Политическия въпрос. Сега, коя партия ще води България? Комунистите, социалистите, капиталистите? Не. Звеното. И веднага започваме първата ни битка срещу Гърция. Най-сетне може да стъпим една стъпка напред към съединението на България и на южнославянска държава. Предаваме им война. Първата стъпка към Велика България е готова. Сега какво ще правим с гърците? Ще ги освободим като република. Сега въпроса за лидера. Христоков или Георгиев? Мирен Георгиев е единствения, който ще ни даде велико бъдеще. Той е нашия лидер. Така, сега ще обявим война на сърбите и румънците. Германците искат да ни изпратят преди дивизии. Защо не? Най-накрая Сърбия и Румъния капитулираха. Поръждем на румънците в флотата, Силистрия, Добруджа, Пирот и цяла Сърбия. Веднага трябва да правим за втората война. Първо ще ги пуснем малко да се влизат тук при...
Така, сега ще обявим война на албанците. Така и сега започваме с последната ни голяма война. Войната срещу Австро-Унгарската империя. Не влиза във войната, просто напускат да минаваме. Окей. Ага. Австро-Унгарците просто напуснаха. Добре. Анексираме ги. И мечтата се сбъдна. Опа. Предизвикахме Югославия с централна власт от София. Хубаво ново знаме. Hearts of Iron просто ми крашна. В този момент ще спра да снимам, защото вече снимам от 2 часа 6 минути. Видя сте какво направихме. Надявам се да ви харесало. Да, дайте ми едно пръстче нагоре, за да знам. И пишете в коментарите какви други държави да играя. И до други път. Айде, goodbye.